Влязох в затвора преди 9, излизам след. В Ада се влюбих на 18. Известно време се натискахме по входовете сред динини кори и лайна. Искахме да се оженим, да се устроим и да се обичаме до смърт. Но ни трябваха пари. За Ада отидохме при Плужика, вещо лице от махалата. Прати я да прислужва на един бижутер. Зна се. Диамант. Ще усвием. Диаманта, молец. С вас е извършено убийство. Убитият е още жив. Навън надежда няма. Няма, ако нямаш план. Ти имаш ли? Редник! Аз! Газ! Обречен си. Краят започва от самото начало. Богомолката и молеца. Така ни знаеха бандите в триъгълника, който сключват Коньовица, Ючбунар и Банишора.